Какво е важно да знаете преди да наемете имот? Днес Арина от Наталия Хом ще ви сподели. Кой плаща таксите за поддръжка на входа или на сградата, ако е комплекс? Обикновено собственика, но това се уточнява предварително. Позволени ли са домашни любимци? Само с съгласие на собственика. Как се заплаща наемът? По банков път или в брой според договорката. Какво се случва при щети в имота? Най-често се покриват от депозита, но може да се изискат допълнително плащане, ако щетите са сериозни. Кога и как се възстановява депозитът? След спазване на уговорения срок на договора, при освобождаване на имота и проверка за състоянието му. Кой поема ремонтите в имота? Дребните разходи са за наемателя, а по-сериозните, ако не са виновно причинени от него, са за сметка на собственика. Заплаща ли се комисиона към агенцията? Да, при посредничество, като условията се оговарят предварително.